Животът е сцена. В това е убедена нашата лъчезарна гостенка. Тя обича сцената, а по всичко личи и сцената я обича. Обича я и публиката. Именно тя избра Надежда Влаева за музикант на годината за 2021 в допитването на предаването Алегро Вивачи. А конкретният повод за номинацията й беше албумът с малко познати пиеси на Панчо Владигеров, който талантливата българска пианистка записа и издаде в Лондон и за който получи високи оценки и признания от най-реномираните световни и музикални издания. Тя живее и твори в Америка, но много често концертира и в Европа. Изобщо е пианистка в непрекъснат полет. Преди седмици блестя на сцената в Линкълн Център в Нью-Йорк с любими Рахманинов концерт за пиано и оркестър номер 2. На 1 ноември изнесе рецитал с творби на Панчо Владигеров в Женева. После свири в Германия, долетя до тук за нашата среща на ФАС и за имения ден на баща си. И веднага отново ще отлети. Чакат я в Германия, Холандия, Лос-Анджелес и Нью-Йорк. За мен е радост и голяма чест да посрещна блестящата пианистка, а вече и продуктивна композиторка Надежда Влаева при нас. Добре дошла, скъпа, при нас. Добре заварили. Много благодаря за тази прекрасна покана. Зрителите нямат идея колко отдавна всъщност ние се уговаряме за нашата среща. Ето, с безкрайна благодарност, че най-накрая наистина е възможно. Не е далеч от истината, че вие долетяхте почти специално за нашата среща и за нашите зрители. Всяко едно извинение да се завърна тук на моя земя, така да се каже, е добре дошло. И разбира се, аз вече толкова предавани съм изгледала от твоите предавания. А и сега искам и лично да те поздравя за кристалната лира. Много благодаря. Нали? Дойдох да се черпим. Точно така, точно така. Сериозен повод е. Какво беше последното участие, което в Шварцвалд, мисля, ми каза, че свириш? Да, това беше в Германия. Аз в Германия ходя... Преди няколко дни. Да, преди няколко дни ходя доста често от Америка. Все пак пианистка в полет, да. Все пак съм в... все пак идвам от Европа, нали? Искам тук една голяма част от времето си да прекарвам, въпреки че официално живея в Нью-Йорк. И обикновено през годината давам така едно хубаво количество концерти в Германия. И последния беше в... Шварцвалд. Ти ми каза, че в Германия работиш с агенция, която организира една такава постоянна обиколка в различни градове с твоя рецитали. Да, вече от няколко години работи с една организация. Много често концертите, които те организират, са на места, на които няма много концерти. И, например, когато свиря, хората са много щастливи, че вместо да трябва да карат до по-голям град 2 часа, един вид пианиста идва там на крака. Музиката идва при тях. И всички ценят много често това, това общуване от близко. Нали, публиката, в сравнение с това да си някъде далече на сцената и те да не могат, нали, даже да дойдат да те поздравят. Получава се един по-такъв интимен кръг. По-камерни зали, по-близко, да, нали, се усеща енергията. Да си размениме някакво думи. Аз обикновено даже вече и на немски почнах, представям пиесите. Каква програма сега представяш сега току-що в Германия? Представих произведения от един от дисковете ми, Бах Сен Санс. Да. Изпълнявам някои пиеси. След което Растествено лист, той винаги съществува в програмите, винаги го включвам. Също симфонични етюди на Шопен. Още е една така доста романтична Скрябин, нали, по случай 150 годишнината. Така че доста често ставам така, се върти в романтизма. Така той говори на натурата ми. Много подхожда на твоята натура. Да, няма начин. Красотата, изразителността, това винаги се стремя, да избирам такива пиеси, защото те са ми най-близки. Нали? И хората ги ценят. Това, което мога да изразя с най-голяма убедителност, това, нали, хората го усещат. И един вид се получава връзката с публиката по-силна.
Много ми хареса, че на афишите, които виждам във Фейсбук, които показваш за твоите рецитали и концертни изяви, пише пианистката от София, българската пианистка. Ти не пропускаш, въпреки че от години си, сега ще разкажем и за назад във времето, стъпките ти по пътя. Преди това ще помоля, понеже ли споменахме, колегите от апаратната да ни покажат едно от всичките ти вълшебно заснети видеа. Имаме по тема на Тристан и Изолта. Ти ще кажеш всъщност къде и какво е това вълшебно пространство. Имаме Вагнер Лист, да, по мотиви на Тристан и Изолта. Смъртта на Изолта е една от моите най-любими пиеси. Много силно въздействаща, аз така усещам. Този запис бе направен в Швейцария. Тази обстановка в Швейцария. В една прекрасна галерия. Вила по време на пандемията. Вила? Да. Това не е галерия. Не, и аз не си изгубих времето по време на пандемията. Не се съмнявам. Тази енергия, която строи екипи от тебе. Оказа се, че пандемията беше както болезнено време, така и много плодотворно време. И всъщност тази вила почти за много месеци напред трябва да се резервира. И покрай Коледа беше празна. Ето така, това. Че се падна на мене тази възможност да мога да запиша няколко произведения, които така са ми много мили. И да мога да ги споделя, разбира се, това е цялата идея на всичките тези видеа, да мога да се споделя с публика. И беше жизнено важно и жизнено спасяващо по време на пандемията да споделяте както за вас артистите, да, от друга страна пък, така като че ли перфекционизма малко остана на заден план, защото ние всичките, не само аз знам, кои други колеги, ама как ще запишем нещо, ако не е 150%, ама как ще го сложим на интернет, как ще го запишем в къщи, да не е в студио, нали? Така. През тези бариери така изведнъж се срутиха. Да. Наденце, мила Наденце, да чуем тази красива и много изразяваща твоята лирична душевност пиеса. Голяма красота. И както обещах и в традициите на предаването, което казваш, че си гледала макар и отдалеч, почнахме с последните изпълнения, да те върна към първите, към домашните концерти в къщи, когато малката Надя бе започвала да свири.
водена за ръка буквално в музиката от своята баба, която също разкажи за бабата си, за лелите, които са пели, за цялата обстановка и атмосфера, която е запалила искрата в теб. Какво златно време! А-а. Златни спомени. Хубаво е човек да има такива спомени, към които непрекъснато да се връща. И като казвам непрекъснато, наистина всеки ден едва ли не се връщам. Става ли се по-често тази потребност човек да черпи от спомените си, от милите си? Хубаво е човек да има местенца в съзнанието си, към които да се връща и да се вдъхновява. И те може да са от миналото, може да са от сегашното. Обаче винаги тази... Трябва да си спомня откъде е тръгнал. Защото ние винаги гониме по-високи цели, още и това да постигнем и това, а всъщност от време на време си мисля добре, ама всъщност като си помисли човек откъде е тръгнал и вижда колко много път вече е извървял и колко мечти са се сбъднали и колко всъщност нещата се получават такива, каквито сме си ги избрали, нали, още от като сме били малки. И твой случай е такъв, ти, това, което цитирах в анонса от друго твое интервю, че животът е сцена, ти наистина гориш за сцената и за изявата пред публика от малка. Дядо ми имаха един голям хол, нали? Баба ми имаше това пиано, Бекштайн, което още от малка си е било нейно и доста често свираше вкъщи, не знам как намираше време. Но свираше и аз, това са ми едни от първите спомени, нали, с музиката в хола на баба ми и дядо ми. И сега отделно ние живееме край консерваторията, не далеч от консерваторията и аз чувах как се разпяваха певците, чувах звуци. И винаги това създава една такава мистериозност, откъде идва този звук. За детското въображение да, било много. Да, запълват дните всъщност с музика, въпреки че тя е в един такъв пасивен вариант, нали. И понеже съм почнала да пея, в детската градина пеехме, това беше също едно от любимите ми, едно от любимо време, когато приготвяхме песнички и всъщност оттам всъщност много неща тръгнаха с музиката. Още преди музикалното училище, да. И понеже съм пела явно точно и нали, баба ми ме питала, искаш ли да станеш да учиш това училище. Аз пък се впечатлих от вратите на училището. На музикалното училище, да, от вратите. Това си го спомням като много така ярък спомен. Спомням си вратите. Много така ми харесаха как бяха изваяни. Нали? На старата сграда. Да, на старата сграда. На старата сграда. И казах да, разбира се. И от така се почна, нали, издържах там изпита. И на 15 години вече печелиш първата си награда на конкурс за млади пианисти в Италия. В Италия, да. И всъщност от самото начало си беше това нещо сериозно. Аз така си искала, го считах, че е сериозно нещо, което човек сериозно се занимава с него. Не като сега за удоволствие, точно тогава, като че ли нямаше така концепция да си свириме за удоволствие. Беше наистина нещо, което искахме да правим и искахме да го направим колкото се може по-добре. Да стана по-добра в това, което правя и да, примерно, да свиря пиеси. Аз изпомням първия момент, в който моята преподавателка ми каза, ще ти дам да свириш ли с пиеса. И аз си избери. И аз викам, ах, толкова ли съм поразнала вече, ще ти свиря ли с пиеса. Едно такова усещане, като за нещо много-много специално. Трепетно навлизане. Да, и винаги си казвам, о, това не мога да го изфириш. В момента, в който се вижда, че постепенно, нали, навлизам все по-навътре вътре на пиеста, все повече я изработвам, всъщност аз вече мога да го изфира, да я свиря и тя става част от моя свят. Така че постепенно... Да. Как се обогатяваше през годините твоя музикален свят с предпочитания към композиторите, към романтизма, ти каза, като че ли винаги, че те влече. Променя ли се вкуса? Най-вероятно се променя през годините и интереса по-скоро. Не мисля, че имах много свобода тогава на избор. Обикновено се избираха произведенията от преподавателката ми. Да, за по-късно говоря ясно, че в началото. Спомням се, че имаше един период, в който започна да свири така много по-малки, по-кратки пиеси, цикли. И тогава Лаза Берба ми каза, ти не се ограничавай сега с тези пиеси.
свири сонати на Бетовен, свири неща, които имат много музика, дълбока музика. Нали? Просто трябва да се учиш на музика в момента. И вик пък по-късно вече, като си поемаш пътя, нали, тогава вече можеш да свириш каквото поискаш. Нали? Както и честно казано, аз се чувствах като че ли за много, много години задоволявах, нали, изискванията на преподавателите ми. Като се почне от тук, от България, за конкурси, репертуар за конкурс, нали. Спомням си, че исках да свиря на Владигеров тукатата, тогава си я открих. Казах ми, не, това не е за конкурс, не е за конкурс тогава, нали. Ето. И сега така вече... беше ми се назабрала една такава жажда за това да свиря това, което аз избера, това, което аз искам, нали, изцяло. И дойде този момент и аз трябва да кажа, че съм много взискателна към пиесите си. В смисъл, трябва наистина да усещам силна връзка с тях. Да. Ти и някой път агонизирам направо. И за пиесите на Панчо Вадигеров, така също, да, за което ще говорим, си казал, че докато не си се влюбила всъщност в тези пиеси, не се трябва, получава магията. Трябва, защото си представям, тези пиеси, те стават част от моята същност. Те всъщност намират отражение на мислите ми, на чувствата ми, ще прекарам с тях часове наред. И аз искам, аз винаги имам този мерак да запаля хората по тези пиеси, нали, в които вярвам. И как ще ги запаля, ако аз самата не съм се запалила, но в същото време трябва да живея така дни наред с тях и да се убедя дали наистина. И накрая вече да решавам в теб. И да. Те остават завинаги. Повечето пиеси остават част от живота ми години наред. Репертуара просто се обогатява. Един прекрасен грик сега мога да предложа да чуем. Аз наистина бях затруднена да избера от всичките възможности, които ти ни даде с твоите красиво заснети клипове, но този пък много стилно черно-бяло заснет грик сега ще покажем на нашите зрители и ще си говорим за фигурата на учителите. Ти спомена за преподавателката си, но ми се иска и за професор Антон Диков да споменем, и за Лазар Берман каза, след това си продължила пътя си след кратко обучение в консерваторията и нататък в Холандия, така че за ролята на учителите ще те попитам. Сега чакаме да видим Грик. Къде е заснет този клип? Грик, това също по време на пандемията го заснехме по време на пандемията в Германия. Тогава аз имах една мечта да живея в Германия. И изглеждаше трудно съществима, защото аз със семейството си в Нью-Йорк, нали, трябва всички да се преместим. И ето, че тази мечта се превърна в реалност много бързо, тъй като по време на пандемията, нали, имаше всичко, ставаше онлайн и успяхме да се преместиме там за така количество месеци. И направихме един диск с тогава директорката на тази организация, Welt Classic. Тя имаше идеята да направи този диск с приспивни песни за децата, които също страдаха по това време. Така да, нещо, което да ги успокоява. И събрахме се няколко пианисти, избрахме пиеси. И на мене се даде честа да отворя, да открия диска с приспивната песен на Брамс, на която аз си направих собствена транскрипция. Приготвили сме и нея да я покажем, но сега ще те прекъсна, за да чуем и ще доразкажеш после за проекта, за да можем да не говорим върху красивата музика, която създаваш. Thank you.
И като си говорим вече за албуми, постепенно ще минаваме и в хронологията. Това... Не, преди Владигеров исках да ми кажеш, казах преди Грек, искам да ми кажеш за ролята на тези фигури, учителите в твоето израстване музикантско. Да, учителите са много важни и нещо много лично. Примерно, най-добрият преподавател може да не е най-добрият преподавател за ответен човек. Тази връзка, която се изгражда, много, много тясна, много лична, защото е, ако човек не вярва на преподавателя си, той не може да онучи, не може да се отвори. И както казах, че за баба ми, нали, за дядо ми мисля всеки ден, по същия начин за преподавателите си мисля почти всеки ден. Те са като един стандарт, така да се каже, към който се придържам, който като премервам. И се отнасяш, си, да, като, да, като мерило. Да, като мерило, точно така. И като се почна от първата ми преподавателка тук в музикалното училище, с което 14 години съм се занимавала, Арсова, след което при Антон Диков, при професор Диков, съвсем голяма различна фигура е бил. Школа, но той като един такъв авторитет си го спомням, който можеше нещо малко да каже, но винаги беше като една перла, така намерена. Винаги го казваше на място. И за мене доста често, както се помисля, е много било важно моят преподавател да бъде чудесен изпълнител. Някак си така, винаги с едно леко даже страхопочитание, с едно обаче огромно уважение съм гледала на преподавателите ми, които са били и нали, концертиращи изпълнители, защото всъщност по този начин аз съм могла да разбера езика им, емоционалния език, това, което излъчва. Това, което са уроците, това е едно. Това те вече го превеждат в думи, нали? Което искат и да ми предадат и се опитват и от мене да извадят това, което аз искам да кажа, нали, с музиката си. Но силата на изпълнението. Но това изпълнение, това да седиш и спомням приемно при концерт на Антон Диков, ето сега свиря симфотичните етюди, точно на концерт, който той свири симфотичните етюди. Си спомням как седях горе на първи балкон и го гледах и всъщност той беше там долу, нали, на сцената, от балкона погледнат, а всъщност аз го гледах там горе. На пиедестал. Нали, това винаги създава един стремеж да искаш да си като този артист. Така искам и аз да се науча да свиря, нали? Така че това беше при Антон Диков, след което в Холандия аз продължих с Ян Вейн. И обаче си винаги имах тази мечта да уча с Берман. И откакто заминах тук от България, много често пътувах в Германия. Той преподаваше в Германия, в Ваймар, а също така и много често идваше в Холандия. Когато пък имаше концерт, някой път взимах влака и съвсем по нощите, нали, в някакъв друг град така и се връщах там. Да. И се наслаждавах на тази магия, на звукът, който правеше. Това са моменти, които не могат да се опишат с думи. Ако се опишат с думи, не прозвучават никога толкова силни, колкото всъщност са били, когато аз, нали, съм ги усетила. Какво научи за себе си? Какво открана на най- важно от него? За теб като музикант. Толкова много неща. Например, не мога да забравя моментите, в които, примерно, седяхме на пианото и той ви показваше и свираше нещо, което аз свиря. И в един момент се захласваше и свираше някакви тончета с вълшебен звук и казваше: а, ето една звездичка тук. Ха. Просто тази картина, една звездичка на клавиатурата, една звездичка в звука, ме накара да търся вълшебното. Това е, кой е този момент, в който като го чуя някой, аз като го чуя, ще се разтопя и просто ще се пренеса в един друг свят. Този свят, който си мечтаем, в който опитваме се да живеем, нали, света, в който един спокоен, щастлив, прекрасен. Света, в който намираме красотата. Красотата. Аз винаги я търся. И може би затова и някакси намираме в
музиката на 19 век или на 20, който звучи така като 19 много често. Така че намираме в тази музика за себе си. Това е нещо, което съм научила. Научих това, че всъщност музиката не е един лист хартия. Ние се опитваме да научим тези ноти, да си ги вкараме в главата, нали, да ги... А всъщност те са една история. Те са едно преживяване. Така е. Музиката като че ли излиза от нотния лист и тя заживява, и тя диша, и тя продължава по един път, пътя от моето сърце към сърцето на публиката, тези, които ме слушат. Света на красивото вълнува, той. Но те са тези неща, които ни без думи. Ние като артисти трябва да ги създаваме и да ги показваме на хората и да ги караме и те ги да ги търсят в живота си. Точно така, това е мисия. В взаимоотношенията си. Мисия. Друга мисия, за която вече държа от няколко минути албума. Всяко нещо започва с една идея, нещо, което не може да се види и впоследствие то се материализира, нали? Панчо Владигеров, за който спомена, че си искала токатата му още като малка да я свириш, се оказва, че има толкова много неизпълнени ранни творби, че ти даже казваш не за един албум, а за два дори си открила негови пиеси. Разкажи за този пореден албум, който заедно с лондонската компания Hyperion издадахте. Да. С доза риск, защото това е изцяло българска програма, българска класическа музика и твоята мисия да популяризираш това пред целия свят, което направи възхитително, да, наистина. Това, този малък диск е едно къщче от България. Така съм го усетила от самото начало, тъй като аз, нали, не живея на тази българската земя, аз си я взимам с мене и това отлицетворява това къщче. Когато с Hyperion се събрахме да решиме какво може да запишеме, към какъв проект да се насочим. Предишния албум, който пак с Hyperion сте издали. Да, това е предишния с произведение на Бурткевич, които, много от които за първи път също бяха записани и даже не отдавна открити. Изобщо ви с тази компания явно имате такава смела идея и решение да популяризирате непопулярни произведения. Да, записват неща, които не са записвани преди Бурткевич, пък направих с тях Бах, Сен-Санс, транскрипции. Пак за първи път всичките записани. И много, много добре работиме заедно. Аз много се радвам, когато работя с тях. И когато им предложих различни проекти, те казаха този. Панчо Владигеров. И аз така малко с леко така неохота малко се съгласих. Защото? Защо? Защо? Защото мислих, че всичко е записано на Владигеров. И си казвам, как ще заберат произведения за цял диск, които не са записани. Нали? Обаче почнах от опус едно всичко поред, нали, да преглеждам. И, нали, с голяма изненада установих, че има много произведения, които не са записани. Обикновено се записва, примерно, пиеса от този цикъл. Две пиеси от този цикъл. Но така изцяло да се запише цикъл е по-рядко явление. Защото то не е лесно. Нали? Много често човек му харесва една пиеса или две, а трябва обаче да намери връзка и с останалите. А също те някои са много трудни. Примерно, Това са два цикъла. Цикъл импресии и екзотични прелюди. Екзотичните прелюди са доста предизвикателни. Там сега е една много гъста фактура на пластове, на трипето линия, с много ноти, нали, някой път... Много ноти, да, както казват улиците. Да, просто буквално че е трудно, това са едни акорди, в които, нали, едно е да ги свири човек, а друго е да ги упражнява така ежедневно и те просто им чувстват, че ми пораснаха ръцете, нали. Тези два цикъла спрях се от всичките неща, които свирих, така пресвирих, се спрях върху тези два цикъла, защото ги усетих като така най-близки. И постепенно започнах да ги уча, нали, да ги усвоявам, да ги
да прекарва много голямо количество часове с тях. И естествено, да. Понеже не са записи, значи от всичките тези пиеси, 10 пиеси в импресии, цикъл импресии и 6 екзотични прелюди, са записвани на диск една-две. Нали, всичките голямо постижение, наистина. Не бяха записвани. Историческо е постижението, което направихте. Не случайно и званието музикант на годината получи вашата похвална, наистина. Много се радвам, че вече са записани. Много пианисти, не само пианисти, ще могат да ги слушат и да ги, ще имат смелостта, защото това е една смелост да запишеш нещо за първи път. Всичко трябва да е за известно време. Това е единственото изпълнение и много и създава много критерии, които ще искат така, да свидят, създава ще стандарта. Да, това е стандарта. Слушаме един екзотичен прелюд сега на Панчо Вадигер в твое изпълнение и продължаваме. С испанско влияние. С испанско влияние. Ето. Фантастично е това, което сте направили пък с записването на тези невъзможни, сякаш за камера и за пиано места. Възможно ли е, да, наистина, както казваш, докато слушахме, да е записано на изпълнението ти там? Аз имам винаги едно такова желание да взема пианото и да го занеса някъде, където то не принадлежи. Нали, не, да го извада от залата и да го извада на природата. Защото винаги ми липсва това, че толкова часове красиво, прекарваме в затворни в една стая.
И успях да го... Сега оттам да така трябва да намеря и хора, които са достатъчно луди. Нали? Кой се върза, да, прекрасна госпожа на вашия луд? Преди време. С Буркевич имам една пиеса, която правихме тук в София. Mm-hmm. Пак там мислиха, че всичко е направено, нали... Създадено, изкуствено, но това беше в горичката на телевизионната кула. Го правихме една нощ, единствения недъждовен ден с български екип и Тома Башаров. Това беше наистина навън, но този клип с Панчо Владигеров много исках да го направя в България, защото все пак е българска музика, но пак по време на пандемията успях да си от Германия само до Швейцария. Но така известно време следих един любител пианист, който беше си напуснал работата и с едно камионче си беше натоварил пианото. И така из Швейцария непрекъснато слагаше страхотни снимки, нали? Събуждам се сутринта. И ето на тази гледка ще си свиря, ето примерно тази малка пиеса. И аз по-така ме грабна. Издири го. Браво. И го, той пък се занимава с снимане и с филми, и с клипове, реклами. И толкова се радвам, че намерих една сродна душа, която да ми повярва, че пианото може да го занесеме на езерото Люцерн. Да. Нали? В един студен декемврийски ден, около Коледа, и да веднага той ми разбра визията. Това е много важно, нали, когато хората работят заедно. И така се стиковахме много добре и направихме и този другите, клип. И за другите ти вълшебни клипове. Сега вече се отговора вече. И ти много се радвам, че всъщност аз сложих мартеничката на пиано там. Държа много да я видите всички. Да се усети българската, нали. Нещо българско да има, едно талисманче. В същото време, когато снимахме този клип, мина едно корабче с швейцарското знаме. А всъщност Владигеров е роден в Швейцария. Да. Нали, в Цюрих. Така че навърза се всичко и пак по време на пандемията пък нямаше много хора, защото Швейцария няма място, в което да не е пълно с туристи. Нали? Да. Така че имам чувство, че така на гребене на вълната много често се движа. Точно всичко се събира, всичко си пасва в момента, в който трябва. Нали? Очакваш ли чак такива суперлативи рецензии? Може, похвали се малко за изключително престижните музикални издания, които обърнаха внимание на този диск. Този диск влезе в класацията на най-добрите дискове на 2021 от списание Грамофон. Mm-hmm. Едно много престижно списание. Трудно се попада в класацията. Номер 14 на издадените дискове също влезе. Няколко други списания го отличиха като избран от редактора, избран от критика. Нали? Така че аз много се зарадвах и най-вече, защото като българския композитор, аз си представях, че този диск е най-вече направен за България. Всъщност се показа, че той е един принос в световната музикална литература. Това да се... Той предизвика много интерес като един композитор, който е много вълнуващ, много интересен. Един вид преоткриват го хората. Сега там музикантите и любителите музиканти и слушателите го преоткриват на Запад. Въпреки, че много от моите колеги го свирят. Панчо Владигеров, но все пак това са произведения, които до сега не са, никой не е могъл да ги чуе. И е нещо старо един вид и нещо ново в същото време. Така че съм много щастлива, че такова признание получи и от много фенове така го прегърнаха този диск като нещо, което е много, много ценно. В същото време, когато свирих на фестивал през лятото в Хузум за рядко изпълнявана музика, радиото дойде да запише два концерта и той е един от концерта, който програмата, хареса си програмата. Това с произведение на... Това културен посланник си ти на... Да, и се радвам, че се спряха, значи направи им впечатление, се спряха към изкуството ми. Тези видове пиеси, защото аз свирих целия цикъл импресии там. Така че се радвам, че
постепенно. Ето сега изсвирих произведението на Владигеров, ги изсвирих в Женева пред представители на UN, на United Nations, което е всъщност много интернационална публика. Също ще ги свиря сега в Нью-Йорк и в Лос-Анджелес ще свира някой от тях. Така че се радвам, че по-малко тази музика започва да навлиза в живота на хората. И това ме прави да се чувствам горда, също, че съм допринесла нещо за моята страна. Прекрасна наша лъчезарна хвърчаща пианистки. Време е да си поговорим за теб като композитор. COVID-пандемията, освен тези страхотни клипове и възможности, най-сетне ти е дала възможност да си запишеш собствените мисли и композиторски инвенции, така че вече почти си готова за собствен компакт диск, подозирам. Разкажи за тая потребност, която носиш, знам, отдавна в себе си да твориш, да създаваш. Още като малка, това започна в този същия хол на баба ми и дядо ми, където аз исках да представя концерти. Обаче аз бях научила 1-2-3 пиески. Останалата програма трябваше да се запълни с нещо друго. Кажи сега, че със собствен репертуар запълваш програма. Със собствен репертуар под заглавието, гайда, песен, ръченица и всичко, което ми идваше на ум. Запълвах тая програма. Баба ми имаше ни прекрасни приятелки. Събираха се вкъщи на чай. Домашните концерти, точно. Естествено, те бяха много окуражителни всичките. Отсреща пък живееше една леля. На възрастна леля на баща ми, която като млада беше е пеела с певица. Шаляпин. Да, престижате го те години. Да. И на нея бързах винаги да изсвиря всичко, което бях научила. И тя беше моята, може би, една от първите публики. Така, пак много окуражаваща жена. Леля беше разбираща. Много е важно. И нейните пък гости, когато идваха. Също и тя ги забавлявах. Така че през уикендите пък винаги устроивах някакви... Моите леля и чичо имаха едни завеси така в кухнята, които също ми правиха впечатление като нещо, което отваряха с една сцена. Сцена, да. И винаги имаше нещо, организирах винаги нещо такова, което да беше свързано с сцена. И това така се започна с моите композиции, след което обаче... Така да завъртя. Така всичко бурно завъртя. Живота, изпълнителството време, да. Наистина една сериозна. Много сериозна. Труд. Отделно аз пишах и книга, и въобще всякакви, и рисувах много, въобще бях много заета с изкуство от малка. Но сега винаги, то при мен започва така, когато сядам всеки ден на пианото, разсвирвам се. Не толкова физически, а емоционално. И веднага сядам и свирам нещо, което просто така, което ми идва отвътре. Честно казвам, никога не съм се взимала на сериозно, не съм се изчувствала. Може би така е най-правилно и най-добре. Но изведнъж покрай пандемията, всички имахме повече време. И всичките тези емоции, които се бяха насъбрали, и това, че имаше време, тогава се замислих, защо пък да не почна да ги нотираш, записвам. Да, си ги запишеш. Защото те са като един сън, те се явяват и излитат, като едни пеперуди и повече не се връщат. Нали? Колкото и да са ясни в съзнанието, когато се появят, ще след отлети, това като един не сън, се който като се събудим сутрин и... толкова беше ясен, но всъщност не си го спомням. И така започна с първата пиеса, която е Каскади, приключение в Европа, защото тогава ми беше всъщност този купнеж по Европа. Аз тогава трябваше да имам 30 концерта тук в Германия и те пропаднаха повечето. Компакт диск още няма, но прекрасни издания нотни вече. Да, и го сложих. Ето тази смелост тогава, че сложих тази пиеса, записах си я вкъщи и това желание да споделя това, което е в мене, в моето съзнание, в моето сърце, да го споделя с слушателите. Записах го вкъщи, сложих го на YouTube и тогава излезна това издателство, което казаха, че искат да публикуват. Прекрасно издателство. Те за всяка, значи това е интересно, издание, че за всяко издание те създават, имат художник,
който фантастично използва тази картина, рисува я и използва само за това издание. Да, уникално е. И сега това беше първата пиеса, Каскадите. След което втората, сега третата вече почти... Третата отива... Премълчаните думи ли? Премълчани думи, тях да. Тях искам да пуснем сега на нашите зрители. Тя почти вече така излезе и още една друга думи. Вече е приготвена. И оттам да така трябва да намеря време. И почнаха да набъбват лавинообразно нещата. И сонатата, която тя не е издадена. Но... Първо премълчаните думи ще помоля да ни покажат и да видят нашите зрители. И после ще ми кажеш какви думи... Скрити, премълчани, какви емоции в нежната ти душа стоят за това поетично наименование на тази творба. Слушаме сега. Каква красива и талантлива музика извира от твоята душа. Какво стои, какъв купнеш, какво премълчано, неказано? Какво искаше да се излезе? За мен винаги, по принцип тези премълчани думите бяха по това време, по време на пандемията, които толкова много емоции се бяха насъбрали, толкова много неща, които ни бяха нови. И... В същото време всички трябваше да си премълчим много неща. Не може, аз по принцип не вярвам в това да се оплаква човек много, защото се събира такава енергия, която всъщност не ни кара да продължаваме напред. Тя дърпа надолу, дърпа, така е. Всъщност ти си намерила най-добрия начин за оползотворяване на времето. Спомня си как Буркевич... При все, че неговият живот е бил толкова труден, неговата музика е останала несъсегната. Тази красота. Човек, когато я слуша, не може да си представи, че толкова труден бил живота му. И по този начин аз се опитах да превърна
някаква красота, това, което не, всичко, което не беше всичко толкова красиво, тази болка, тази изолираност, тази това човек да въобще да разбере какво се случва, нали? Но при мене винаги има една носталгия, винаги ние хората, които сме напуснали страната си, исках да те винаги, попитам за това. Винаги да. Имаме една... Ние сме нито тук, нито там. Нали? Нито там сме живяли цял живот, нито сме тук вече. И така сме ние малко хвърчащи птици. Хвърчащата нали? Пианистка, както казах аз. Буквално и да, преносно. Така че са много неща, които се вплитат едно в друго. Купнежи. Аз съм човек, който напрекъснато има много... Много желания, много, примерно, когато ми питат каква е твоята мечта, ами коя да почна, аз имам толкова много. Нали, този купнеш към един... Към това човек да се приближи към мечтите си повече и повече. Купнежа с хората. Нали, аз осъзнах, че всъщност хората правят света. Не може да се изолираме. Аз по мене съм такъв човек да се изолирам, въпреки че професията ми предполага, че аз се изолирам в едно голямо количество часове. Самозатира но тази, да. Този купнеж да се свържеме с хората, с нашите... Като нас, с човешкото в хората. Искам и с това да. Да правим още... Да продължаваме да правим нашето изкуство при всички предизвикателства, нали, на съвременния свят и... Така че това са много, много неща, които се навързват. Трудно е така. И търсят много нишки да трябва се излеят да се навън. Да. Да и сонатата е много красива. И понеже времето напредва, ще я пуснем и ще си говорим още известно време за твоите творби, докато виждат нашите зрители на видеостената. Първата част. Ни, първата само съм част сложила, скоро сонатата. Ще сложи втората. Да, отново снимано на, вече знаем как, на нещо фантастично, като... На Фалпите. Декор. Това е във Фалпите в Швейцария. Това е Фалпите с нето. На един ледник точно отгоре се стопи там. Една съвсем скорошна твоя бляскава изява беше в Линкълн Център в Нью-Йорк, откъдето ти бях поръчала тайно даже нещо да организираш да ни запишат. Много моля за нашите зрители, ще е интересно да чуят, да разкажеш за... накратко обаче вече. Да, това беше един грандиозен Рахманинов проект. Феноменален. Направихме всички концерти на Рахманинов в една вечер. Петима от цял свят пианисти сте били пианисти, да, от различни националности. Се събрахме в Линкълн Център в Нью-Йорк, за да ги изпълниме с Пегас, оркестра Пегас, който беше основан преди 5 години. Тази идея ние мислиме, може би, вече от 4 години. Ама с да, тази пандемия се, ясно. И най-накрая да. Се осъществи. Беше едно неописуемо събитие, сигурно. Защото само един Рахманинов концерт, като си включи в програмата, знаете колко е припомдигнащо усещането. А тук не един, не два, не три. Всички четири и рапсодията по тема Паганини. Аз си свирих втория, който на мен беше най-много близък. Любим ли ти е? Да, любимия да. По душа ми е най-близък. И на мен ми е любим. Всеки някак си се попадна с това, което, с това, което най-много влече. Го влече. И публиката по Лудя наистина беше... Едно преживяване, което ще е историческо, защото не се беше правило това. Наистина, грандиозно. Колеги, покажете ето тези кадри, които за нашите зрители имаме малко възможност да надникнем в тази престижна зала на Линкълн Център. И изпълнението на оркестър Пегас. И Карен Хакобян, който е от арменски происход. В Америка живее.
Той основа този оркестър и искаше да направи години. Нещо, което не е правено до сега и да се спряхме на Рахманинов концертите. Изключително грандиозен проект, наистина. Дано да и следващия да бъде вече на друг композитор посветен. Чуваме, слушаме Рахманинов. Вълнуващо е. Благодаря за възможността да надникнем в Линкълн център и да се гордеем с теб и покрай теб. Много гордост и радост ни носи всичко, което правиш и постигаш навсякъде по света, където концертираш, скъпа. Какво предстои? В следващите, сега казах в анонса, летиш отново в Нью-Йорк, в българските концертни вечери. Вечери, да. Там ще представя. Там наистина очаквам това с нетърпение, защото знам, че ще има много и българска публика. По традиция, все пак, празник на българския дух. Българските произведения на българска публика, усещам още по-специална връзка, нали? Така че ще представя произведенията също и в Лос-Анджелис, някои от тях. В Германия скоро ще започна. Имам да свиря и на Нова година там. Ще започна и новия сезон, новата година. Така са музикантите на Нова година. Имам си аз много идеи за проекти, обаче така изчаквам да видя кой ще е този. Както обясних как се избирам пиесите по същия начин и проектите. Искам да изчакам да видя кой е този, който наистина ще ме запали най-много. Защото знам, че той тогава ще най-ценното, което мога да дам от себе си. Знам, че ще го поеме. И затова изчаквам. За мен наистина е много важно да има голям ентусиазъм в това, което прави. Да озреят нещата. Да. Отлетя отредения един час. Имахме възможност, както си казахме, за 10 часа да си направим разговора, но така ни отново при следващото ти гостуване в България. Пак да се видим и да продължим интересните неща и теми, които можем благодаря да... Благодаря много. Разкажем пред нашите зрители. Аз ти благодаря. Блести, покорявай сцени, бъди такава прекрасница, каквато си. Thank you.